човек, какво ще взема от него? О, двама са. Две брадвички. О, това Значи е да. комбат. Здрасти. 3 секунди, 2 секунди. Те умреха 5 секунди. Ето, да знаеш колко имам до хил. Умряха, виж, баталак се какво прави. Къде ще избегай? Много готина брата, човек, много би. Браво. Виж тук пърч мъч. Изкарахме повече от дънджана. Верно, че. Ей, те са направили някой от честовици. Сигурно. Да. Нищо, сега ще ми то облестия. Ти от си тук направо за стаж, бе.